Привет на всички, които очакват бръзди. Тази седмица преобладаващият вкус ще е люто. Ще видите и световния шампион по надяждане с люти чушки. Ще научим и защо лютите ферми стават все по-модерни. В поредицата по следите на бръздите ще се върнем 40 години назад. За да търсим отговор на въпроса дали сухите и горещи лета ще върнат памука по българските полета. Ще има и семейна ферма за млечни крави, която не просто оцелява, а върви напред. В началото на днешното предаване се отправяме към село Лозен. И започваме да катерим скалата на Сковил. През 1912 година американският изследовател Уилбър Сковил създава специална скала, с която да измерва доколко една чушка може да бъде люта. Екипа ни пристигна в село Лозен, защото тук се провежда фестивал на лютата чушка. Ние сме в Учиндол, фермата е оттам, малка ферма. Вие всъщност произвеждате ли чушки или само преработвате? От семката до брането на плода и преработването. Търсене има, да. Не е масово, но има си търсенето, което. Има хора, които обичат да хапват люто, може да не е всеки дневно, но обичат, тъй като има различни аромати, всяко чушле си има аромат с различни подправки е вътре, някои с манго, папая, екзотични плодове, други с горски плодове. Вие ядете ли люто? Докато готвиме, да. Научихме се да ядем люто, когато започнахме да се занимаваме с фермата. В интерес на истината аз не ядях люто, но когато почнеш да се занимаваш това от любопитство, започваш да опитваш с пръст. Да пробваш какво произвеждаш се. Да пробваш какво произвеждаш. И се оказа наистина, че лютото помага много зимно време, особено при настинки. Ние смело твърдиме, че не сме карали COVID. Смятате, че лютото ви спаси от COVID, ли? Ами смятаме, че е превенция. Много добра и то сега за грипния период, защото когато се прибереш вечер в 30 една топла супа с пипер или с 2-3 капки, абсолютно, и една ракия, естествено, защото българина без ракия не може. Съдържа най-много витамин С и антиоксиданти. Да. Kerry from Scotland. Аз съм Кери от Шотландия. Живея в Белгия и Нидерландия и продавам лютиви сосове. Хората в Шотландия обичат ли лютива храна? О, да, много. В Шотландия е много студено и трябва да се топлим. Вие обичате ли люто? Обичам, да. Коя е най-популярната люта чушка в Шотландия? Каролайн Рипърс. Ние обичаме да е много люто. Не я отглеждаме в Шотландия, защото не е достатъчно топло, но обичаме много лютите неща. А в Белгия? Честно казано, там се предпочитат по-умерените сортове. Много популярна е хабанеро. Доколкото знам, хабанеро също е много люта. Да, но според моята скала е средна. Като цяло се занимаваме с ферментации като нещо, което правиме по същата технология, както в Япония се прави соевият сос, но използваме наши болови култури, като смилянския фасул и лещата, и съответно правим и смилян сос и лещен сос. А също така правим много други ферментации, също правим лактоферментации, които са по-познати за нашите ширини. Понеже сме на фестивала на лютата чушка, произвеждате ли и люти продукти? Да, имаме, като специално сега за фестивала сме направили от нашите мисо пасти няколко различни, 4 вида пасти сме ги комбинирали с различни люти чушки, като според мен може дори за в бъдеще да ги пуснем като продукти в нашето портфолио, защото определено се получи нещо много добро. Добър ден! Виждам, че правите лютеница.
Да. Това си е наше традиционно ястие, разбира се. Каква е тайната на хубавата лютеница? Тайната на хубавата лютеница е хубави български продукти и приготвяне на дърва, задължително. Печене на чушки, доматите се проверява да няма развалени, меля се и всичко се вари на дърва. Има хиляди рецепти, специално моите е само чушки, домати в равни количества, сол, захар и олио. Това е. За колко време може да се приготви вашата... На нас ни отнема, сега ако от 0 от печенето на чушките, отнема около почти цял ден, от 10 на часа. Тук много обаче ни опуши. Да минем насам сега, да ни разкажете всъщност сега това докъде е стигнала тази лютеница? Тази е в началото. Това е готовата. Тази в момента изваряваме доматите, сега в момента белиме чушки, които ще добавим по-късно. И когато се сгъсти, където се вика да прави пътека, вкусяваме и сваляме от огъня. Всъщност лютата лютеница, как става люта, допълнително ли слагаме? Слагаме люта чушка, допълнително става люта. Се слага кога? В края, да. Не е нужно да се вари толкова много с нея. В днешно време лютото повече или по-малко се консумира? Според мен повече. Повече хората им е интересно, пробват различни видове сосове и люти чушки, експериментират в ресторантите с различни рецепти правят. Вече и в коктейли, включително сладолети има с лют. Навсякъде. Хората в Словения обичат ли люто? Да, много. Може би няма да повярвате, но в Словения ядем много пикантна храна. Аз също организирам фестивали на лютите чушки в Словения. Имаме 6 такива фестивала за сега. Те са много големи. Идват хиляди хора с десетки участници от бивша Югославия, Унгария, Италия, Австрия. Така че ние определено сме люта нация. Много производители произвеждат все по-люти и по-люти сосове. Как смятате, хората ги харесват или това е просто състезание? Знаете ли, лютото е вид пристрастяване. Известно е, че лютивото влияе върху клетките, на които влияят алкохолът или шоколадът. Така че колкото повече люто ядете, толкова по-пристрастени ставате. Според мен това е единственото полезно пристрастяване, защото лютивото помага за отделянето на серотонин и допамин, хормоните на щастието. Тялото е щастливо, когато има по-високи нива на серотонин и допамин, но те подтиква да ядеш все повече и повече люто. Също като шоколада. Не мога да кажа, че е състезание, защото тялото се пристрастява и иска все повече и повече. Затова хората търсят все по-лютиви сосове. Това е най-лютата чушка в света. Най-лютата в света е това. Това е Каролина Рипър. Това е официално най-лютата чушка. Дълги години. Сега казва, че има нова създаден сорт от същия създател. Каролина Рипър, тя е изключително люта чушка. Идва световния шампион по ядене на люто, който в 7 часа започва, който днес ще си защитава титлата на световен шампион срещу претендента, който долетя от Италия вчера. Рекорда на световния шампион по ядене на люто е 150 Каролина Рипър. Световен рекорд на Гинес. Той има 17 рекорда. Такива най-люти чушки на света на едно ядене. Ние тук всички, ако се хванаме една такава... Да, сигурно няма да можем да... Е много сериозно. Този човек е много сериозен. От Канада специално долетя за нашия фестивал. Решиха тук да си направят точно... Тоест, сега тук в село Лозен днес е защитата на световната титла. Световния финал, колана на шампионите ще бъде връчен. Мистер Кюркиев told me. Господин Кюркиев ми каза, че можете да изядете 150 от най-лютите чушки. Да, държа рекорда за изядени най-много люти чушки, Каролина Рипър. Изядох 164. 4 пъти съм успявал да изям по повече от 100. Как е стомахът ви? След като ги изям не толкова добре, но днес се чувствам отлично. Джак Пепър, европейски шампион на Огнената лига, интерконтинентален шампион. Ще се изправя срещу Майк в съревнованието за световната титла. Благодаря. Кой ще спечели тази вечер? Какво пиете преди състезание? Обикновено пия някакви тонизиращи енергийни напитки, защото много се потя и трябва да поддържам електролитите си. Също така ям доста. Пържени картофи, например.
Помага ли? Да, помага. Трябва да ям и да пия много преди състезание, за да подготвя стомаха си. Вие сте толкова фина дама. Как е възможно да изядете всъщност 100 и колко люти чушки? Успях да изям 105 Каролайн Рипър на едно сядене. Ако аз изям само една от тези чушки, най-вероятно вече ще съм мъртъв. Да, не е лесно. Затова и не сме много хората, които се занимаваме с това. Какво ви кара да го правите? За мен това е спорт. Приемам го като спорт, а себе си като спортист. Пътувам по целия свят, участвам в предизвикателства и състезания по ядене на люти чушки. И фактът, че малко хора правят това, за мен е много мотивиращ. Вие откъде сте? Родена съм в Лондон, но родителите ми са от Пакистан. Семейството ми не може да понася никаква лютива храна. Малко е смешно. Все ме питат, как го правиш? Когато опитат, люто кашлят и плачат. Няколко години минаха, откакто беше последната ви среща с Бразди. Какво се случи с вас, с вашата ферма? Много неща се случиха. Последния ни път, като бяхте при нас, мисля, че беше още в старото ни място, където имахме една малка градинка. После реално изнесохме производството на външни площи, оранжерии в Централна България, където обаче се оказа, че проблема е, че нашите фенове и феновете на лютото искат да се докоснат до тия чушки. Те не искат да видят само затворена продукцията в бурканче, те искат да видят целият процес, който ние през цялото време казваме, че правим. Реално искахме да намерим място подходящо да направим ето това, което направихме тук в Лозен, а именно една демонстративна ферма, където хората могат да идват по всяко време, да се докосват до природата, да видят как се справим с продукцията, да си говорят най-вече с нас, да се задават въпросите. Много въпроси задават предимно с отглеждането на люти чушки. Увеличи ли се в последните години пазара или се сви? Пазарът се увеличава, но това със сигурност е нещо, което ние сме заложили, видяли сме в миналото, че е тенденция. Младото поколение все повече търси нови вълнуващи вкусове. Тези по-екзотичните... По-екзотични, но да, искат да им е интересно. Не искат просто кетчупа да им е кетчуп, искат да им е пикантен кетчуп. Искат нещата да са им по-интересни, да са по-вълнуващи. Търсят нещо наистина по-различно. Тези тук чушки какви са? Това е така наречения тринидадски моруга скорпион. Това е хибрид, който Аз съм чувал пък, че тази е най-лютата на света. Беше най-лютата, държеше световен рекорд преди време, преди Каролина Рипър да се появи. Това е пък шоколадов такъв. Виждате, шоколадовия вкус, цвят, който... Само цвета, като му видиш и ти става ясно, че това е смъртоносна чушка. Това да не ви заблуждава по абсолютно никакъв начин, но пък са изключително красиви. В смисъл, много са красиви, да. Наистина радо за очите. Как става при вас селекцията на сортовете и въобще? Поставяме си за цели всяка година. Горе-долу вече имаме наблюдение как вирее тук при нас, в нашите условия и знаем и какво работиме. Ние имаме продукти, които вече 10 години сме утвърдили като основни продукти в нашата линия. Съответно си залагаме сортовете чушки, които ще използваме за производство. Но всяка година вкарваме нови сортове, защото искаме да експериментираме и да е интересно, да правим нови продукти. Ето сега изнасяхме специално за нашия фестивал и имаме чисто нови люти сортчета, които са направени специално за фестивал от сортове, които сме предвидели. Българските сортове къде са в световните класации? Никъде не са, защото първо ги няма. Ние нямаме сортове българска люта чушка. Сортови чушки нямаме. Тези моркова, шипката... Да, ще стигнем. Моркова е единствената люта чушка, която е сортирана. Тоест тя е сорт. Тя е отгледана извън България, изолирана, стабилизирана и може да кажем, че тя е наистина сортова люта чушка. Защото и ние отглеждаме вече много години и виждаме, че тя има постоянство. Тоест, доколкото знам, тя е българска, казвате, извън България е направена. По време на дълга историята, но по време на комунизма, човек, който е излязъл извън България, е изнесъл семена, казва, че е в Унгария било цялото това нещо и там е селектирал, защото тук е било абсолютно изключително трудни условия да правиш нещо на индивидуално ниво. Селектирал е там, стабилизирал е чушката и е нарекал български морков. Ние намерихме между другото в Щатите тази чушка, която тя е изключително популярна извън България. Да. Внесохме семена тук, като ги боснахме и видяхме как вирее за 2 месеца до плод, което веднага казва, че идва от този регион. Добре, а шипката? Шипката не е сортова чушка. Именно заради това тя има непостоянство в лютивостта си.
Това е при лютите чушки. Тези чушки имат параметри, които са постоянни. Тук не варира. Тук няма една и люта, две не са. Нали? Докато с шипката, вие знаете, на пазара някой една път такава може ти да се си купите падне, 1 килограм, не са люти, друг път отровно люти. Много брандове има, които правят екстремно люти неща, направо да убият човек. Добре, а това нужно ли е според вас? Според мен не е нужно. Ние това, което се стремим е да правим вкусно люто. Тоест да има вкус всичко, което правиме, дори с риска да не удовлетвориме на някой нивото на търсене. Винаги правиме по-малки лимитирани соли с екстремно люти неща. Ние имаме капсицин екстракт 5 милиона Сковила. Ако някой иска, може да се го вземе него. Но основната ни цел е да даваме нещо, което е люто, но и вкусно. В момента е тренд да се създават нови хибриди постоянно. Така че постоянно се създава някой някъде създава нов сорт люта чушка всеки ден. Съответно, този устрем за все по-люта чушка или все по-вкусна хора да правят кръстовски между чушките е наистина много интересно. После, продуктите, които се създават от люти чушки, са наистина уникални. Все някой измисля нещо ново, което се произвежда и се прави от люти чушки. Ние самите имаме вече над 70 продукта. Като започва от люти ръки, люти бири, лют мед, люта сол, люти тахани, люти шоколади 3 вида. И всичко това е изключително интересно. Люти бири и люти шоколади звучи твърде екзотично. Наистина. Търси ли се това нещо? Търси се, наистина. Наистина се търси. Шоколадите са ни от най-продаваните продукти. Ракията ни е страхотна. За ракията добре. За лют за люта ракия, окей. Кой го търси повече? Млади или млади хора, зависи за продукта. Да, предимно млади хора търсят продукта. Както казах по-рано, новото поколение е наистина отворено към експериментаторски настроено, да пробва нови вълнуващи неща, по-лютите неща, по-екстремно лютите неща, пък се предизвикват хората. Много хора се предизвикват. Имаме ракия с Каролина Рипър, която е изключително люта. Много хора си я взимат и се предизвикват един друг, нали, кой ще изпие 2 шотчета от нея. Същото и с шоколада. Отчупват си парчета и кой ще изяде по-лютото. Снимат се за социалните мрежи и така. Ето това е една перуанска чушка. Така, перуанска, така. Която се казва ахи лемон. Ахи е люто на... Лют лимон, преведено иначе. Това е лют лимон, която като видите как пука, тя е изключително свеж цитрусов аромат. Тя е екзотична, но е тотално различна. Люта чушка, въобще по мириси. Тя мирише на лимон наистина, която пък за салати и за такъв тип тя е изключително вкусна. Имаме същата пък ахи пайнепъл с вкус на ананас. Наистина е много различно. Аз ще си го взям това, не може? Но разбира се. Пуканата чушка или соса? И двете са страхотни. Аз ужасно много обичам пукани чушки. Имам си момента за пукана чушка, имам си момента и за сос. Соса ми е лесно, защото си го нося в джоба навсякъде по ресторантите и си го сипвам върху всичко. Докато вкъщи няма по-хубаво нещо да си напукаш едни чушлета, да си ги направиш с хубаво зехтинче. У вас нещо не люто яде ли се? Не. Както се казва, не сядаме на маса без люто. Въпросът е с какво люто. Всеки път въпросът е, когато седаме на масата, какво люто ще ядем. Имаме едно малко момиченце, една малка люта чушка. Момиченце имаме вкъщи, която вече яде халапеньо, доволно. Опа. Да. Така че това е най-голямата промяна при нас. Това е най-голямата промяна при нас. Страхотно. Щастливи сме, ядеме люто, съответно сме щастливи, така че всичко е наред.